И здравейте хора, аз съм Мечин и това е първият епизод на Guns of Boom. Чакайте да си направя нещата. В тази игра се историята е, че ние сме ето тук човек и трябва да се бием с други хора. Тя играта е мултиплеер и нека да започваме битката. Абе, зареждай. Само да зареди, аз зареди. Ние сега сме с минигънчето, аз малко съм поиграла, Ама за да се развия и да заснема клип, трябва да поиграя малко. Умри! И ти умри! Yes, убий го! Така. Има тук. Така. Да презаредим. Къде ме стреляш, бе, нещастник? Сигурно с снайпера ме цели. Ей, убива. Така. Къде си, бе? Ето те, бе. Умри. Умри, бе. Лили, то снайпа ме разката. Как се скача? Защо, бе? Аре, бе. Умри, бе, гадина. Умря, бе, браво на тебе. Да си взема малко снайпер. Малко едно снайперче. И аз се скрия тука. Къде си, бе? Така. Аре, бе, някой няма ли да се покаже тук някъде? Стига, бе. Бац ме. Така. Ой, ето къде си. Уби ме, бе. Аре, бе. Някакви хора тук нема ли, бе? Аре да превключа на изстрел снайпер. О, фак.
Откъде ме цепиш, бе? Със снайпера ме цепи гадината. Аре, бе. Да ви време снимам. Окей. Загубихме. Хора, ще изигра още една игра. Чакайте само да проверя колко минути вече снимам.